Опашка от желаящи да се вакцинират се изви пред болница Пирогов в днешния почивен ден. Голяма част от хората бяха дошли за бустерна доза. Наложи им се да чакат повече от час. Сега ми е най-удобно като време. Най-свободна съм, така да се каже. А ако получите някаква странична реакция и вдигнете температура, не се ли притеснявате, че това може да ви развали празника на Нова година? Ами аз за това избрах днешния ден, за да имам време до Нова година. Да отминат страничните явления и ефекти. За да има малко време до Нова година все пак. И предполагах, че ще има по-малко хора. Май не е така. Защо решихте да поставите и бустерна доза? Ми защото не сме по-глупови от евреите. Те слага четвърта доза. Днес отбелязваме точно една година от началото на вакцинацията в България. Първата ваксина беше поставена на тогавашния здравен министър, професор Костадин Ангелов, в УМБАЛ Света Анна. 12 месеца по-късно обаче страната ни остава на последно място по вакцинирани в Европейския съюз. Общият брой на хората с завършен вакцинационен цикъл у нас е около 1 милион 900 хиляди. Това са 32% от населението над 18 годишна възраст, при 79% средно за Европейския съюз. Според медици, нивото на вакцинация у нас е обидно ниско. По някаква причина в вакцинационния процес се създаде недоверие. Множество са причините, но е факт, че да го нарека в... Той не е един, но антиваксърския глас. Хората са с антиваксърска настройка. Някакси стана много... се чу много по-силно, много по-осезаем стана, много по-плътен, много по-видим. И аз мисля, че това го сколебава в някаква степен хората. Според професор Габровски, в края на януари може да очакваме и пета вълна на COVID-19. Начините за справяне с пандемията остават вакцинирането и изолацията.